Кому, кому, Здрасти, добро утро! Аз кома шум. Ето и кит бамката. Фрединко. Утро започва с гушкане на Фреди винаги. Той толкова се радва. Той толкова се радва, че живее при нас. Нали, мамо? Вели, сладки принц. Добро утро, приятели. Днеска е пети. И е събота. И аз се наспах. Лицето ми е пократително. Сега ще го гримираме спокойно. Наспах се. В момента е 11 часа. Чакайте си сложи чулата, защото буквално нищо не виждам. Днеска денят ще бъде много наситен. Като започнем с това, че в момента Миша има една приятелка на гости и те решиха, че ще им боядисвам косата. Али знаете, Миша има такива розови кичури. На Миша трябва да се подновят, а Валчето иска да и направим. Така че сега първо по план ще закусим и ще отидем до DM, за да вземем боя. Днеска няма да си готвя закуска, защото те вече са приготвили. И аз като принцеса ставам в 11 часа и ще закусвам това, което са направили. Естествено, те кафе няма да ми направят. Затова ще трябва да си направя сама кафето. Кафето на Маги. Не, сега се разкопи, няма как да го снимат. Здрасти! Ето ги. И сега с тях ще трябва... Е, това ли е закуската? Да. Бачачи, долу. Ой, Вадинко казва, здрасти, Дадинко, кази тър... Е, кази де. Ма кази де, да. Ще попчасаш, бе, маминц. Се, трябва да не пе вкус. Масло? А, да, масло! И масло ще сложи, мамонце. Ще помчасваш, бе, мамице. Ма вземе подари на някой нещо, защото те са много. Ти се чукна в това! Боже. Бяхме до DM и си взехме бои. И сега отиваме, за да бъдисаме. Айди малко място да ми дадеш мръдина там. Ми, наистина, съм с торба, всичкото отгоре. Няма да бъде сум. Мамо, кажи кой ще правим. Мамо. Какво кажи? Кажи кой ще правим! О, ще бъде съм и кореня, ти пусна лога, аз се хапнах и ми се спи. Айди. Айди. Още ето. Предистория, какво подявали ще правим. Както знаете, аз съм руса и нямам мярка с това русо, просто искам да е адски бяло русо и никога досега не съм си поедисвала корените. В смисъл, моят натурален цвят е това, което е горе. И тъй като не мисля... Тя с четка с зъби го прави, виж. Баба Люда. Ами да, давай. Виж, какво е ярко. Мале, много ярко стана. Ама изправи се да не си такова, да ни изглежиш. Мале, много ярко стана човек. Как да го изправя? Аз не мога си изправя. Що стана толкова ярко? Защото избеля може би повече. Ма корени ни хванах ти, много... Еми, защото Михайла ни мама хвалюто. Ей, тук рижа му някакво. Оф, кай. Добре. Ау, това ще ти пипе. Докато седа така, ще отворим адвент. Оле, изглеждам уникално. Ще отворим адвент календарите, защото просто това ще направим. Ще започнем с календарът на сенсей и днес е пети. Нали? Да, днес е пети. Някой вижда ли пети номер? А, ето го. Ето го пети номер. Но обратно е. Не знам дали виждате. Но обратно и не мога да видя какво е. Сега ще го спукам фолиото. Това май са някакви... Да, това са... Или не са... Да! Оле! Колко са сладки! Ти бога! Това са обици, на които пиши хо-хо-хо. Просто... Естествено. Просто ги погледнете. Нереални сладури. С тях ще съм на Коледа. Сега тренд дъп следва. А, ти отваряш календарец. Еми да, какво да правя? Чакай да се дъп... А, те са две ръкавици, две леви. Трендъп номер 5. Много продълговато и тъничко.
Молив. Молив, да. И аз залагам на молив за вежди или за устни. Извинете. Или молив за очи. Това е молив за устни. Бас, това ще А нямаш ли такава заколъчка? Или ще седиш с главата на една страна? Не, ще седиш с главата на една страна. Това е молив. И пак е бронзинг. Като вчера. Като вчера, дето ми се падна бронзинг липстик. Само, че сега имаме бронзинг лип лайнер. Само, че цветът е по-светъл. Ето така изглежда. Много светъл. Става за нюд червила, че ето не мога да нацеля капачката. Цветът е номер 30. Оле, дай на мен ми стана така на пръстите, виж. И щипи не се измиват. Не, на мен не ми щипи. Сега ще защипи. Главата не ти ли щипи? Не. Много е готин. Браво. Супер. Така, следващо. Балея. Добре, чакай, ще изчакай. Назад, защото е назад. Балея, дами и господа. Номер 5. Виждаш ли го? Сега тя каза, трябва да правим такава... А, ето го. Квадратно по средата. Не нищо тук. Чакай. Това май пак са някакви соли за ванна. Това трябва да правим да. Когти. Баде, Боже. Там отзад на български не пише. Не пише човек. Много дразни, то немски. Там отзад на самия кърна. Let your confidence shine, pretty girl. О, то не пише. То не пише. Казвам, че не разбирам. Салт предполагам, че соли е за ванна. Соли за ванна. Баде салт. Дай ми някакво нещо да ти направя това рокче да го хвана. Соли за ванна, дами и господа. Какво? Е, това трябва да го заштракна с нещо. Не заштракни го. И с това штракало да става. Ми е. Да, отивайте, да. Ми нямам, штракалото ми е в чантата. Просто го хвани. Шит. Просто е така го наведи и го хвани. Абе, жите. Уа! Добре, предпоследния календар. Останаха ни двата на Дъглас. Единият... Големият календар на Дъглас и ден номер 5. Ден номер 5. А, ето го. Ден номер 5 е голямо. Чакайте сега, ден номер 5. Номер 5. Ден номер 5. За мен ли? Не! За мен! А, това е за тебе, да. Това е за Фреди. Това му любимите. Оле, оле, виж как се бличва! Оле, виж го! Мамо, бързо човек! А, аз съм била бързла, никъде не бързла. Не, човек, погледни, вече е оранжево! Човек, ние докато бъдисме задната чаш, ми опада предната. Мамка, с гола глава да ходиш е тренд. Човек, оле, между другото си я направя като кравичка. Чакай сега, сиди хората, спокойно. Сега е много популярно да си бъдисваш косата. И, в смисъл да си обръсваш цялата... Изправи гръба балерина. Да си обръсваш цялата коса и да си правиш, да си рисуваш с боя разни неща. Примерно смайлики, там, да има кравичка. Какво да рисуваш, да не си правиш кравичка по гола глава. Искам да отворя последния календар. Подожди. Опа, чекай си. Оле, да, това бюти блендър не е оранжев, ми е розов човек. Защото те нарекла всички... Коралов. Да. Дълтоник. Много як. Оле, няма го дам да прежи. Ще отвориш календара, ще бъдеш с гола глава. Давай, твари. Последния календар! Страхотно! Изглеждам по уникален начин. Днес какво сме пети? То календар, искам да го помириш, помириш го. Аз нямам още мирис. Но мириш много яко. В смисъл имам много малко. Номер 5. Къде? Къде? Боже, вземи си ги, пронумеровай. Ма не, то пише, просто не мога ги намериш. Виж колко е шарено. А, ето го. Прилича на... Виж, има някаква теза торизачка вътре. А, не, има някаква ампула. О, това е за мен. Сори. Има някаква ампула вътре. Чай, сега ще видим. Само да нямаш чупа. Аква фокус. Е, това е за мен. Аз обичам ампули. Ма не знам за какво е. Има да, между другото календар, целият с ампули. Видя ли го в Диам? Не. Подарете го на майка си. Че на мен никой не ще ми подарява тук. Е, имаш рожден ден, не чак толкова скоро. Аква фокус. Това е като маската, която сложихме в кутията за giveaway. В смисъл от същата поредица, но ампула не съм използвала. Ма не знам за какво е човек.
Аквафокус само пише. Само пише аквафокус. Чакай, че не съм на фокус. Ми там отзад пише. Айде, аз ще почитам. Не, не пише отзад. И така, минаха 40 минути, аз още боядисвам, магия огладня. Вече не знам какво се случва. Тук е Русо. Вече не съблюдавам никакви правила, вече каквото стане. Спазва, мамо, спазва. Спазва, извинете. Трябва да свалим хитките. А, добре, и да мажем отпред, давай. Искаш да го срежеш цялото назад? Някакъв. Не, защото боята ще отиде по косата, която ти бойди съм. На възглавицата, на които спо. Няма проблем. Не дей. Не, е тук трябва. Е тук малко. Не също. Е тук. Виж? Да, да. Искаш ли вежди светли? Не, тук. Не, стигаме толкова. Сега, сега. Е тук сега. Това страна. Не. Качарус, шарус. Пак няма ми стигне между другото. Значи, бях на фризьор. Това, което искаш платино, това се прави с едни обливки, доколкото ми, то точно това ми правише красито. И то стана, нали, моето беше азки жълто. Аз не имам снимки преди и след. И красито ми направи обливка и то стана супер готино. И ето го, ето го, сега е супер готино. И ти отиваш и си толкова доволен и след няколко дена, ма искам да е още по-русо. Ах, това като у нея с цици, силикон в циците. Не, просто слагат, русото, слагат, не, слагат, просто, докато... просто русото е много труден цвят за поддръжка. Оле, стига, стига! И прекалявай! Сега пак аз. Каза има траш. Шапачка? Не, пакет. Шапачка. Пакет. А don't have пакет. Имаш. Дай шапачка. Имаш! Ма, пакет се слага, за да запари хубаво. Това ще те запари хубаво. Не ушите, не ушите, как ще сложиш ушите вътре, бе? Да остана без уши ли искаш? Ти прекрасна. И за да ти запари хубаво. И челото, сега ще ми излезнат пъпки. Момичето в YouTube, което си боядисала косата, докато чакала, пила чай. Така че ако искаш и ние ще пием чай. Искаш ли? Чай, искаш ли? Кое момиче? Което гледах, боже. Чакай, да, напичка. Момичето, бра, което гледахме в YouTube и си бодисала косата, докато е чакала, пила чай. Искаш ли ние да пием? Добре, дай друга лапичка, куче! Само крещи. Няма по-голямо щастие от това, маги, да е дърво. Дами и господа, ако сега не го махнем това, ще ми изгори тъпата глава. И без това в нея има две мозъчни клетки, ще остане една. Може и една да ни остане. Мамо, сериозно, дай да го мием. Боле, ти боле! Не, не, виж го, защото... Моля се, дай си ръката. Не! Не, не, няма, няма да го пипаш. Просто... Иди, мой, иди. Ти похожа на... Пари, човек. А приличаш на Марлин Мърло. Не, тя изглежда на горлик. На Марлин Мърло, бе, манка. Иди, мой са. Не. Прилича ли на другия свят? Иди, мой ся! Прилича ли на другия свят, те питам! Приличиш на гъс! Моля, че ли да... Май е оранжева. Обсета. Дай да ходи съм в розовко, искаш ли? Розово няма вече. Светло розовко. Не. Като на Михайлка, ако искаш. То много бързо се измива. Сега в шампуан. Пък и няма да стигне за цялата коса. Само ли урало? Но не. Еми сега си еднородно оранжева. То отдолу няма значение, то важно отгоре. Маги, май се руса. Руса! Не, добре, добре, харесва. Сега прилича. Аз се справих добре. Аз съм молодец. Чакай, че съм още влажна. Ма добре ли е? Да, да. Ми по-добре, отколкото си била с корица. Да, нали? Да. Защото изглеждаха
добре. А още няколко пъти, като си измия косата с лилавото и то ще... Айде, досуши се, че дитието иска навън. Ами, като че ли е тук дори отпред по-светло, отколкото крайчето? Добре, чакай да слушам. Оле, така динамично се движиш. А тук, защото съм изцяло руса, това в момента е леко жълтичко. Така се вижда в момента. Но като цяло, като го измия още няколко пъти с лилав шампуан. И мисля, че мама се справи доста добре. Сега ще се гримирам, за да видим как изглежда с грим. Защото когато съм светла и в момента имам само блондите, нали? Както знаете, сутринта се гримирах. Сега ще си направя и останалата част от грима, за да видим как ще изглежда това с грим. Но на мен ми харесва. На живо изглежда много добре. Поне сега изглежда нормално човек. Само да ви кажа, че Маги е доволна от мен. Айде кажи. Да, аз казах вече. Те го приемаш. Да не се възхвалява. Не мога да повярвам. Обикновено това е... Тук е доволна от мен. И сега отиваме на разходка и тя вика, мамо, ще ми купиш ли още един адвент календар? Това нормално ли? Много ясно. Аз съм без грим. И имам тук пъпка. За търпението ми. Ти да купиш, ти на мен да купиш календар. Не, ти на мен, защото аз съм търпяла тази болка в главата си. Господи, аз какво преживях, слабо единстване. Не го правете вкъщи, ходете си при нормален специалист, не мъчете майка си. Така е забавно, бе. Ага, това заради забава беше. А аз искам вежди. Ами то молива ми и дай ми острилка, ако искаш вежди. Защо тук светлината е розова, не знам, но бяхме в DM и си взех още един календар, който сега ще отворим до ден 5. Ето го, той е на Нивея и сега ще трябва да отворим от 1 до 5, защото го взех сега. И също така трябва да сложим подарък в кутията за giveaway, тъй като одеве забравих. И ще трябва да сложим подарък в кутията за giveaway. I'm so excited. Сега ще отворим календара на Нивея. Чакайте малко светлина. Така, сега ще отворим календарът на Нивея от ден 1 до ден 5. И ще сложим нещо в кутията за giveaway. Този календар отгоре има една лепенка, на която има нарисувано всичко, което има в календара. Поинтересувах се какво има вътре, но аз лично ще забравя, повярвайте ми. Така че сега ще я махнем. Календара е с доста интересна форма, бих казала. Виждате, не, батерията пада. Сега ще махнем тази лепенка. Маги, духни го малко с сушвара. Добре, сега само, че исках да отворя календарите. Фрединка, и сега ще изсушим како. Така, търсим... Чакай, Фреди! Търсим ден 1. Фреди, не така! Не! Фреди, казах! Фреди! Я слез веднага долу! Слез веднага долу! Кво правиш ти? Преди! Казах ли да спреш? Стоп! Ето го ден 1. Доста е голямо. О, те са в някакви като кутийки. Сега ще видим какво има вътре. Вътре има дезодорант. Ролка. Оле, това е много готино. Дезодорант Ролка, аз много ги обичам. Black and White Intensive. Да. Фреди, бе, господи. Добре, това ми харесва. Сега търсим ден номер 2. Ето го ден номер 2. Отваряме го бързичко. И то е голямо. И то доста. Така, вътре имаме някакъв крем. Крем софт. Душ гел. Това е душ гел. Имаме душ гелче. Супер! Сега отваряме ден номер 3. Ден номер 3... Къде е ден номер 3, хора? Ето го горе. Ден номер 3...
И вътре имаме маска, dry skin, face mask, dry skin. Те са две. Обожавам такива маски. Това са тези, които не са sheet mask, ми се мажат. И сега отваряме ден номер 4, който видях ето тук долу. Ох, тази опаковка е доста трудоемко за отваряне. Не, скъсах я. И то, тя е много голяма, хора. Оу, окей. Вътре има някаква звездичка. Това не знам какво е. Това, ако някой знае, да ми напиши долу в коментарите какво е, моля ви. И последния ден, номер 5. Ето тук долу. Голямо е. Доста голямо. Имаме отново дезодорант. Този път е спрей дезодорант. Отново е Black and White, Intensive, 48 часова защита. Единият е ролка и другият е спрей. Също така имаме крем, душ гел, имаме маска за лице и имаме някаква непонятна гъба, която сега ще попитам мама какво е. Добре, сега ще трябва да сложим камерата малко се наклонила. Ще трябва да сложим нещо в кутията за giveaway. Сега ще сложим нещо в кутията за giveaway. Току-що, между другото, я подредих, малко я поуправих. И сега ще ви припомня какво всъщност има в кутията. Не обръщайте внимание на странични звуци, говоря по телефона с тези двамата от вчерашния влог. Който не е гледал вчерашния влог, може да го изгледа. Значи, сега ще ви покажа какво има вече в кутията, тъй като може би много от вас не са гледали първи влог, може би са го гледали, но са забравили какво има в кутията, затова сега ще ви покажа. Ще започнем с самата кутия, която изглежда по ето този красив коледен начин. Лепнах и една панделка също така. Вътре имаме лента за коса, която е с еленски рукца. Имаме свещ, имаме обички с елхички и имаме една коледна играчка за елха. Очна линия, която е брокат, червен брокат. И имаме бомбичка за ванна Santa Sacra Wax от H&M Beauty. И нещата, които до сега съм сложила в тази кутия от адвент календарите ми. Първи ден са Trended Up Lip Gloss. Имаме душ гел в малка опаковка на Balea. Имаме маска на Douglas Aqua Focus. И имаме Balea Hair Mask. Също така, забравих да кажа, че имаме и чокер бляскав, който също съм приготвила за един от вас. И нещата, които имаме от днес, са соли за ванна, молив за устни на Trended Up, Real Techniques Beauty Blender, обички, на които пише Ho Ho Ho, и имаме 5 неща на Nivea, защото отворихме 5 дни от новият ни календар. В ден 1 се падна този прекрасен дезодорант Roll On. Във втори ден отворихме душ гел крем софт. В трети ден отворихме двойна маска, т.е. две маски. Bye Bye Dry Skin за суха кожа. В ден 4 отворихме тази, попитах мама какво е, това се оказа пиана, такава гъба за пети. И в ден 5 отворихме този дезодорант, който е спрей. Ето така изглежда. И той днес идва при вас при един от вас, по-точно, в тази прекрасна коледна кутия. Сега ще го наместим ето тук. И за сега кутията изглежда по този начин. Затваряме я и тя ще чака утрешния ден. За сега това са нещата в кутията. Как да спечелите и
как да участвате, ще разберете в следващите влогове, ако ги следите всеки един от тях. А сега, тъй като е 6:30, аз смятам да отида да хапвам, да си приготвя нещо за вечеря, след което ще започна да обработвам влога, защото днес имаше доста приключения, особено с косата ми, както знаете. Ще вечерям и сва един кодок. Донька, колко ще вечерям? Ще вечерям, да. Направих си спагетки и филийка. Дай да ти дам малко кашкаволче. Кашкаволче, да, оча. Ой. Него не се дава, майка. Очень зима. Ще вечерям и бързо отивам да обработвам, да, защото нямам пари. Макарончик, кашкаволче, зелка, шпрота. Ако искаш, пиета. Добре, айде. И сядам да обработвам, защото няма никакво време. Готова съм с обработката на видеото днес. Компютъра ми не знам защо реши, че ще откаже. Буквално сигурно 3 пъти отказа. И се наложи да го обработвам 3 пъти. Устната ми се цепна. В момента е 9:20. И се надявам да успея да кача влога до 10 часа. Надявам се да ви е било забавно да гледате как днес си изрусявам косата. Утре ще е доста напрегнат ден, защото ще заснемаме едно нещо. Също така бих искала да успея утре да си украся стаята. Много ще се радвам да го направя, защото все още нямам коледна украса. Аз снимам влогмас ден 5. Така че утре мисля да украсим стаята ми. Не забравяйте да последвате инстаграмът ми, да се абонирате за каналът ми и да следите влогмас, за да може да спечелите giveaway кутията ми. Общо взето, това е за днес. Адски много се изморих, не знам защо. Въпреки че седях цял ден вкъщи, но все пак ще се видим утре. Чао!